В глобален мащаб клетъчната биология продължава да влияе върху много индустриални области, свързани с природните науки. Според световни пазарни проучвания, технологиите, свързани с клетъчната биология, заемат най-големия дял от приходите на световния пазар на инструменти на природните науки и се очаква да запазят господството си до 2028 година. Системите за клетъчно култивиране и 3D, пространствените клетъчни модели, генерират най-много приходи от всички продукти на природните науки, до голяма степен благодарение на използването им в тестове и изследвания на COVID-19. Бурният процес на инвестиции в създаването на нови технологии и клетъчни продукти след пандемията от SARS-CoV-2 продължава с нестихваща сила в различни направления и утвърждава все повече ролята на клетъчната биология за напредъка на биомедицината, разкривайки чрез научни открития нови подходи и алгоритми за лечение и превенция на редица социално значими заболявания в модерния свят. Националната стратегия за научно развитие на България 2017-2030 година е основен фундаментален документ, който отразява част от отговорностите на българската държава по отношение на науката и нейното развитие в страната. По-специфични цели на стратегията включват, между другото, мобилизиране на наличния научен капацитет в страната, задържане на младите талантливи кадри, повишаване авторитета на българската наука на национално ниво и повишаване на нейната конкурентоспособност на международно ниво, така че тя да може да бъде представена добре в национални международни мрежи. И не на последно място да бъде повишено участието на българската наука в икономическия растеж и развитието на обществото. Научната инфраструктура клетъчни технологии в биомедицината е обект от Националната пътна карта за научни изследвания 2017-2027 година. Тя е създадена през 2015 година на базата на консорциум с нестопанска цел от няколко организации, между които 3 академични звена, Софийски университет Климент Охридски, който е главен координатор на консорциума, и институтите на БАН, Институт по биология и имунология на размножаването, както и Института по биофизика и биомедицинско инженерство. Към инфраструктурата са асоциирани членове, съвместния геномен център към Софийски университет, инвитро клиники, професионални организации, занимаващи се с човешка ембриология и репродуктивна медицина. Всички членове на консорциума са посветили своите усилия за съвместни действия и допълващо технологично изграждане на капацитети в сферата на човешката репродуктивна ембриология и медицина и регенеративната медицина. С финансовите инструменти на Националната пътна карта и подкрепата на Министерство на науката и образованието успяхме да създадем няколко научно-изследователски платформи в една разпределена инфраструктура в академичните звена, които са бенефициенти по проекта. Тези платформи включват клетъчни технологии, омикс технологии, биоинформатика и криоконсервация. Изследователските платформи са оборудвани с ново поколение инструментариум, който позволява прилагането на нови високотехнологични методи за извършване на фундаментални и приложни научни изследвания. Целият арсенал от методи, които позволяват новите изследователски платформи, включва използването на нанотехнологии, едноклетъчен експресионен анализ, инвиво флуоресцентно базирано сканиране на клетъчни субпопулации по изследван маркер и много други високоинформативни нови анализи, които позволяват включване на нашите екипи в международни изследователски мрежи. От създаването си през 2018 година Националната инфраструктура клетъчни технологии в биомедицината е афилирана към международната инфраструктура EATRIS, която е инфраструктура на европейско ниво за провеждане на изследвания в областта на транслационната медицина. В момента Софийски университет е координатор на Българския национален хъб на EATRIS България и организира ежегодно международни прояви, свързани с развитието на транслиращата персонализирана медицина в България. Членството на Националната инфраструктура клетъчни технологии в EATRIS е от голямо значение за нейното развитие, тъй като налага европейските стандарти и политики, характерни за европейските инфраструктури, в развитието на научните изследвания в областта на персонализираната и транслационната медицина. Клетъчните терапии, основани на използването на стволови клетки, продължава да бъде един вече
колко може би повече от 25 години, продължава да бъде една от най-горещите области на клетъчната и изобщо на биологията. Аз съм много доволен от това, че проекта, който изпълняваме, успя да постигне синергия между финансирането, което получаваме от държавата по изпълнявания проект, екипа, който успяхме да организираме от млади изследователи, които са не само млади, но и ентусиазирани и с така голямо желание развиват новите технологии, допринасят, прилагат ги в български условия, допринасят за тяхното по-успешно развитие в нашата страна. Клетъчно базираните терапии са нововъзникваща област на биомедицината с потенциал за лечение на редица трудно или нелечими заболявания чрез уникални и мощни механизми на действие. Въпреки нарастващите клинични и търговски успехи, клетъчно базираните терапии продължават да се сблъскват с множество предизвикателства, които ограничават широкото им разпространение и комерциализация. Между тях ключови са идентифицирането на подходящи източници на клетъчен материал, създаването на достатъчен като количество и жизнеспособен, мощен и безопасен клетъчен продукт, който отговаря на специфичните нужди на пациента и неговото заболяване, и не на последно място разработването на биотехнологични производствени процеси, позволяващи получаването на индустриални количества продукт. Тези предизвикателства се преодоляват чрез използването на авангардни фундаментални изследвания, водени от инженерни подходи от следващо поколение, включително редактиране на генома и епигенома, синтетична биология, използване на биоматериали и изкуствен интелект. Интересът ми към стволовите клетки и процесът на клетъчно репрограмиране датира още от 2008 година. Няколко години по-късно, през 2010-та, нашият екип, ръководен от академик Румен Панков, успешно изолира първите линии от човешки ембрионални стволови клетки от български донори. Впоследствие нашия опит се разви и ние приложихме успешно техниките на клетъчно репрограмиране на соматични клетки за създаване на индуцирани плурипотентни стволови клетки, така наречените iPS клетки. iPS клетките са изключително подходящи за създаването на инвитро моделни системи на различни заболявания и тези моделни системи успешно се прилагат за скрининг на различни фармакологични препарати. iPS клетките се използват и за клетъчно банкиране. Тези методи, които прилагаме в нашата лаборатория, откриват широки възможности за разработване на нов тип клетъчни терапии и въобще прилагането на клетъчната терапия в медицината и в практиката. С помощта на ДНК анализ в реално време проучваме експресията на ключови биомаркери в изолираните от нас клетъчни линии. Системата ARIA-MX позволява получаването на прецизни резултати с висока повторяемост и достоверност в множество последователни експерименти. Освен това, тя позволява да се изследват точкови мутации без необходимост от секвениране и разчитане на цялостното ДНК, както и анализ на генна експресия, сравняване на различни проби, контроли и пациенти и така нататък в използваните от нас клетъчни модели. Нашата наука, биохимия и молекулярна биология, най-важното нещо, за да разберем механизма как действат молекулите, е да видим дали те си взаимодействат и как си взаимодействат, как си предават информация. Затова измерването на силата на това взаимодействие или афинитета между тях може да се извърши с тази уникална апаратура, която се нарича повърхностен плазмонен резонанс. И тази апаратура измерва взаимодействието между две отделни молекули. Тяхното продължителност на взаимодействие, скорост на взаимодействие, сила на взаимодействие. Работата ни по проекта, свързана с изграждането на инфраструктурата клетъчни технологии в биомедицината, ни позволи да закупим високотехнологична система за липидомен анализ. Тук виждате газовия хроматограф, който сме закупили и съответно успяхме да го запуснем в експлоатация. Защо е необходимо да изучаваме липидният метаболизъм
и изобщо липидомиката. Липидите са компонента от клетъчните мембрани и са изключително важни за клетъчното функциониране и ни позволява също така да изследваме молекулните механизми при различни патологични състояния. Нашата лаборатория и секция липид-белтъчни взаимодействия в Института по биофизика и биомедицинско инженерство на Българска академия на науките е специализирала дългогодишно и предоставя една високо специализирана експертиза в областта на липидомиката. Това ни позволява по някакъв начин холестероловия метаболизъм, маслокиселинният състав, свинголипидният метаболизъм, който се свързва с различни сигнални пътища, които пък от своя страна участват в различни важни клетъчни функции, като пролиферация, апоптоза. Те пък от своя страна се свързват с различни видове заболявания и така всъщност ние бихме могли по някакъв начин да кажем и какви са промените след третиране, т.е. от една страна да осъществим диагностика, а от друга страна по някакъв начин да проследяваме различни видове третирания и лечения на пациенти. Това, което прави тази инфраструктура по-специална е надграждането на налични на пазара технологии с наши собствени разработки, оптимизирани протоколи, с които въвеждаме секвениране от най-ново трето поколение, което анализира така наречената дълга рамка на четене, т.е. на една реакция, на един експеримент ние можем да идентифицираме молекули с огромна дължина. Това позволява не само да виждаме кои гени са активни, но и как се превключват гените, как се променят тези части от генома, които са активни, и това нещо го комбинираме с 3 различни технологии за транскриптомика на индивидуални клетки, което е един от най-модерните подходи за системна биология и ни дава възможност да видим пластичността на тъканите, както и тяхната вариабилност в реакциите. Нанопорното секвениране, което прилагаме от трето поколение, има една съществена особеност, която е налична само при него. Молекулите се анализират директно, т.е. ДНК и РНК молекулите минават през много малки пори. Това позволява индивидуалния анализ не само на самата генетична последователност, но и на модификациите, които клетката прави в процеса на физиологичното си развитие. Както в ДНК, така и в РНК. По този начин могат да се откриват нови биологични феномени, свързани с регулацията на генома и с неговата експресия, т.е. как функционира клетката на най-финно ниво. Тази информация е много съществена, тъй като има нови подходи, които позволяват, базирайки се на нея, да се разработват нови терапевтични подходи за лечение на различни заболявания. Разработките в областта на изображенията с висока и свръхрезолюция показват голям потенциал за осъществяване на новаторски изследвания в бъдеще. Обсъждайки как технологиите вероятно ще се развиват в областта на клетъчната биология в бъдеще, изобразяването на живи клетки е една област, която непрекъснато се развива и вероятно ще продължи да бележи ключови подобрения през следващите години. Очаква се световния пазар на изображения на живи клетки да расте с логаритмичен годишен темп на растеж от 8,9% до 2027 година, като основните търсения са в сектора за откриване на нови лекарства. Уникалният клетъчен сортер Sony SH800 ни дава допълнителни възможности за изолиране и характеризиране на стволови клетки, по-специално сортиране на единични клетки в 96 ямкови и 384 ямкови плахи и допълнителен последващ анализ под специфични маркери. Също може да се прави имунофенотипизиращ анализ, различната разделителна способност на апарата за проби с мултиплексно оцветяване, флуоресцентен белтъчен анализ на клетки, които експресират флуоресцентни белтъци, като GFP, жълт флуоресциращ белтък, GSRET и други, а в генното инженерство може да се използва за сортиране на единични генно-модифицирани клетки по специфични флуоресцентни маркери. Светлинният микроскоп с висока резолюция с деконволуция Delta Vision Ultra GE Healthcare Cytiva е предназначен преди всичко за флуоресцентно базирано живо наблюдение в камера с контролирани параметри на околната среда с цел проследяване на клетъчното развитие и клетъчното разпределение на биологични маркери, позволява също така и наблюдение с висока резолюция на обработени фиксирани микроскопски препарати.
помощта на Cytel Cell Imaging System наблюдаваме флуоресцентно белязани клетки в експерименти за изследване на клетъчен цикъл, като например едновременен анализ на разпределението на фазите на клетъчния цикъл, на множество проби в многоямкови плаки, откриване на апоптоза и определяне на процента на живи, мъртви и апоптотични клетъчни субпопулации, анализ на броя на клетките и клетъчната жизнеспособност. Катедрата по физиология на животните и човека към Биологически факултет на Софийския университет разполага с уникална за България апаратура за томографско изследване на малки животни, най-вече мишки и плъхове. Тя се състои от анестезиращ блок, в който се опояват животните, и от томограф, в който при продължаваща анестезия се извършва проследяването на маркирани молекули, надмолекулни комплекси, наночастици, микроструктури и клетки в тялото. Много от последните технологични постижения в клетъчната биология са съсредоточени върху микрофлуидиката, където относително малки подобрения в технологиите имат огромно въздействие. Микрофизиологичните системи Organ-on-Chip 3D Bioprint за симулиране функцията на основни органи, бял дроб, черен дроб, черва, бъбрек, кръвно-мозъчна бариера, с използването на индуцирани стволови клетки са ключови в транслирането на тестовете с лекарства от живи пациенти в добре контролирани устройства, позволяващи мултимодален анализ и наблюдение на поведението на жива система в реално време. Съвременните устройства позволяват пълна автоматизация на експерименталния работен процес при създаване и манипулиране на стотици до хиляди капчици или ямки с размер на пиколитър едновременно. Големите набори от данни, направени възможно благодарение на тази високопроизводителна технология, ще бъдат особено важни за изграждането на стабилност на подходите с изкуствен интелект към клетъчната биология. Идеята на разработването от нас платформи за трансляционна медицина в ИБИР се базира на концепцията за мултимодален анализ на сложни клетъчни системи, както първични клетки от пациенти, така и цели тъкани, или на сглобени първични клетки и генномодифицирани клетки с цел анализ на заболявания. Цели се системно-биологичен подход, което означава, че всяка една клетка се анализира на молекулно ниво, като анализираме целият транскриптом на клетките, всички активни гени. Едновременно с това анализираме и генома на клетките, поради което можем да разпознаваме различните генетични предиспозиции, т.е. какво индивидуално предразположение носи отделната клетка и отделния пациент. Това ни позволява тази информация да бъде комбинирана с допълнителен анализ на множество изображения от същите тези моделни системи, за което използваме конфокална микроскопия и рефрактерен имидж анализ. Крайният резултат е отглеждането на клетки и на многоклетъчни модели в така наречените микрофизиологични системи. Това са или орган в чип, или 3D биопринтирани моделчета, които имитират функциите на истински органи на живи хора. Комбинираният анализ позволява да предскажеме, да съберем данни, да обучим дори модели, машинни модели и да предскажем реакцията на даден конкретен човек към медикамент или при мутация в даден ген с цел разбиране на функция на заболяване. Пазарният потенциал е огромен в области като разработване и тестване на нови медикаменти, намаляване на разходите за клинични проучвания и избягване на излишни разходи за проучвания в животински модели, моделиране на заболявания, персонализирано тестване на биологични ефекти, тъканна регенерация. Глобалният пазар само на Organ-on-Chip технологии се очаква да нарасне от $103 милиона през 2020 година до $1,6 милиарда до 2300 година, а този за биопринтирани модели от $224 милиона до $2 милиарда през 2300 година. Очевидно, общественият интерес и финансирането в областта на клетъчната биология ще нарастват в следващите години. С осигурената мощна позиция в индустрията на природните науки, изследователите могат да очакват в близко бъдеще още иновации в технологиите и приложенията на клетъчната биология.